това да изберем за себе си да сме или екстроверти, или интроверти? Някои неща са заложени, други се развиват. Тоест, ние имаме някаква заложеност на характера, интровертен, екстровертен и така нататък. В смисъл, Откъде идва тази заложеност? Никой не знае. Нещата, които идват, ние може да имаме само предположения. Религиозно ще идват от Бог, нали, генетично ще идват, нали, от други неща. Но всеки от нас има вярването си. Това ми е идеята, ни тръгва ли пак и това от нашите вярвания? Откъде е дошло? Пак от това, в което ние вярваме. Това, от което ние вярваме. Доколко са подкрепени вярванията, ни определя дали това е реално е вярване или суеверие. Суеверие означава вяра в суе, празна вяра. Така че ние трябва да правим разлика между вярване и суеверие. И много от вярванията при нас са суеверие. Откъде идва заложеното? Не знам, от генетика, от Бог, от природата, от космоса, от Вселената. Всеки си знае, нали, нещо. И си мисля, но ние идваме с нещо заложено. Ние се раждаме всеки от нас с универсални инстинкти заложени. И когато се родиме, имаме сумати инстинкти бебешки, нали, захватателни, смукателни и така нататък. Тоест никой не ни учи, това ни е дадено. По същия начин ние имаме заложености и в характера. Някой тип нервна система, така го нарича, някой е по-флегматичен, друг е по-активен, един по-екстровертен, друг. Отделно условията, в които израстваме, тая допълнителна част от нашата психика, съзнанието, което се развива, тя се развива през възпитанието, през обстоятелствата, през всичко, което ни се случва. Това вече е уникално, това вече е индивидуално. И то аз тук си позволявам да отворя една скоба за това, което ти каза. Това вече е уникално. Не е ли това, което подкрепя тезата, че точно заради тази уникалност всеки преживява своя версия на реалността и това я прави различна за всеки? Да, може да се каже, защото да го кажем така. Въпреки много популярно се говори. Популярната психология е толкова грешна, колкото и голяма част от психологията. В смисъл, тъй като това е културална дисциплина, тя не е точно наука. Когато говорим особено в сферата на психотерапията, всяка една школа в тази сфера, те са сигурно няколко стотин вече, има свое виждане, своя теория. Това е мнение, това не е твърдата материя. Съответно, ние имаме вярването, някакси наложило се това, колко сме уникални ние в нашето подсъзнание. Не така, в нашето подсъзнание сме универсални като потенциал. Този потенциал може индивидуално да се проявява, но той е уникален като потенциал. Когато сме в екстремни ситуации, реагираме по същия начин. Ние регресираме до много първични реакции, които са почти еднакви за всеки един от нас. Така, че, какви са някои от тези реакции? Би се или бягай, нали, и така, някои много фини неща. Примерно, едно от заложените неща, които не се учи, които всички правим по един и същи начин, е в определени ситуации и състояния да повдигаме веждите по един и същи начин. Да, смисъл една и съща. Да. Тоест има много такива алгоритми, които са заложени. Въпросът е, че когато ние почне се развива съзнанието при нас, то се развива благодарение на обстоятелствата и възпитанието и средата. И затова то вече е уникално. Всеки по различен начин се развива. И съответно всеки по различен начин започва да възприема реалността. И дали я възприема по-правилно или по-грешно, определя дали той ще има по-успешен или не живот. Това е цялото. Как дефинираме, знаейки това всичкото, успешен живот? Когато основните елементи в ежедневието ти са наред. Тоест, ние не живеем в абстрактния живот, нали, философски. Ние живеем в ежедневието. Ако нашето ежедневие е хубаво, нашия живот е хубав. Нали. Основните елементи са здравето, физическото, отношенията с най-близките, отношения